Ti cosa da gledam? A, da, nemaš istoriju. Utivaš napred kad ciganka hodiš. Znam li ovo? Okej. Okay. Здравейте, аз съм Шарох Хекс, мене монстъра и добре Добре, дошли добре, в... се причина, ще се задавя. Добре. Добре, може да почваш. Олекна ли ти? Не. Какво да кажа, не знам. Здравейте, аз съм Шарох Хекс, мене монстъра и добре дошли в Witness. Това е игра пъзел, която е адски трудна и аз и монстъра ще се опитаме да я преодолеем. Ето, това е най-трудната част от играта. Това Тук е тук? почти невъзможно, да. Това е Какво? най-трудната част. Трябва да си с 200 IQ, за да го минеш. Айде, дай му малко жега, бе, плюс 2 км в час го правиш. Тихо са, смешно ми е. Само не ми О! прилича това на оная работа. Не само на тебе, спокойно. Готови сме! Отключихме първата Не, това е врата! най-трудното! Ние реално сме вървяли върху него. Добре, значи трябва да оглеждаме повече. Трябва със Space да цъкнеш, за да ти погледне Така, към... сега тръгваме нагоре. После наляво. И сме готови. Отключихме и тази врата. Човек, се сега спри. излизаме Стой, навън стой, стой. и... Върни се назад. Връщам се. Готово. Продължай. Скипа. Изрут! Въй, това местенце изглежда много яко. Тук имаме... О, това не искам да знам какво е. Това е лесно. Това изглежда като табло за обезвреждане на бомба, което обаче е заключено, защото преди Виждаш ли това... кабелите? Трябва да ги следиш, но първо трябва да минеш онзи другия пъзел, ето този тук. Този, добре. Този пъзел изглежда лесен. Така, започваме от сам и... Просто трябва да стигна догоре ли? Да. Тук е лесно, аз ти казах. Окей. Тук е за 50 тайки хора. Така, готови сме. Заредихме го този кабел! Следвай просто по земята кабелите и ще те го Така, правят. следвам този кабел сега Това не е и... отключено още. Следвай другия кабел. Да, същия е. Чакай, ей този тук. Почваш от центъра. Натък. Така, а къде трябва да стигна? Там горе. Където е Ду... заоблено. Къде е за... Аха. Дето ти намигва. Така, да, готово. Сега ще стигнем до там. Това е изи. Готови сме. Добре, идваме насам и... By the way, можеш да си го връщаш, когато си поискаш, но нататъка става трудни и ако направиш грешка и те връща от началото. Ужас. Така... Добре, радвам се, че тези са лесни. Оставаше да почнат с трудното и да откажат хората от играта още в началото. Има още два. Да, виждам. Чай сега да проследим този кабел. Той ни връща някъде назад. Охо, от другата страна. И Чакай ги бе. вършиш, бе. Ох, макар некадърник, не можеш да ходи. Тихоса! Къде е това бе? Защо ме връща чак насам? Аха, ето тук. Трябва да стигна до заобленото. Дам. Айде, аз вече Окей. го видях. Чакай, аз видях пътя споко. То обаче има две заоблени. И до двете трябва да стигнеш. Така, включваш горния кабел. Така. и И сега трябва да сега. включиш и долния. Така, Да окей, вече пак горе да видях отключиш. пътя. Готови сме. Това е лесно. Хоп, малко ми се зави свят на мен. Активиран е и той. Да Защо този знаеш. угасна? Спокойно, спокойно, вече си го включил. Окей. О, тук има диван, че мога да последна и да си почина. Така, защо има две такива? Избираш откъде да почнеш. Трябва да избереш правния път. Аз вече го видях. Не може да си толкова сляп. О! Чакай! Следим. Така, идваме от сам, идваме на там. Ще кажа, че е доста обиколка и да ти дам ли съвет от кой да почнеш? Тихо! Намерих пътя! Е, много трудно е. Така, оп. Къде тръгна, бе? Чакай. Обърках се. Секунда. И готово, зареден и този. Айде, отивай да правиш най-лесния пъзел, който съм имал, виждал през живота си. Познай какво трябва да направиш тук, дърпаш надолу просто. Уи. Готово, отключена е тази врата. Така. И Между сега другото, хора, отключи. това е само началото, нататъка става много по-трудно. Аз съм зацепил в момента на един лабиринт и не мога да го мина. Не са само такива пъзели, има и лабиринти, има и всичко.
Добре, сега сме напред, така ли? Да, се отиваш на това. И това е една поредица от пъзели. Като целта е да отделиш бялото от черното. Отделяме. Това е лесно. О, ще видиш нататък, като има такива, дали е лесно. Така, хоп, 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 хоп. Айде. Нямаш нужда чак такива ченгели да правиш, само трябва да отделиш бялото. Аха. Оп, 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 вече така. Така. Тука пак е лесно. Така. Това. Виж къде е изхода, виж къде е изхода. Опа, гледам, гледам спокойно, видях малко късничко, но нищо. А, така. Добре, досетих се как ще го направим това. Опала! Това. Браво на детето. Ето това, тук малко ме беше озорило по едно време. Така, е, аз ще го направя споко. По-умен да, съм от теб. Начин, да, да, да. А, глупост. Не, не, ето това ме беше озорило май. Ох. Я кой друг се затруднява? Така. Нагоре, нагоре. А, нагоре. Чакай, да, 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 досетих се. Не. Ето така. Така, така. Да, така. О! Е. Готови сме с този пъзел. Сега идваме насам. И тук какво трябва да направим? Да минеш през черните точки. Да мина през черните, окей, ето минаваме. Тези черни точки трябва да ги обираш всички. Така. Браво. Готови сме! А така? Ама не така. Първо отиди за горното. Да, аз това си помислих, чакай. Ето така, опала! Между другото хора, вие сега каквото виждате ще ви от помощ, така че... Сега какво трябва да си изберам? Добре, нека да, си изберем пак. Това. Ако не се лъжа, май беше другото. Добре. Избирам си това, след което ще тръгна. Не, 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 не. Чакай. Не, надолу. Надолу. Знаеш какво тъпсам? Тихо. Призна си го! Най-накрая! Аз се досетих! Видях го, видях го, видях го, видях го. Така, оп. Не така, не така. Готово. А, така, точно, да. Тъмън го видях и аз. Ей, изпреварихте. Тук ще си замълча, за да... Защото трябва да се усетиш, там това го помня. Това е изи. Ето така... О-о. Кога за кой? Просто го абсолютно правилно тръгна, трябваше просто да береш и долното. Дай надолу. Така... А, така. Бираш го, това е така, бра. Ето. Готови сме с този пъзел. Така, сега продължаваме напред и... Това трябва да бъде нещо като пустиня, така ли? Оле-ле! Това ми е едно от любимите. Продължа. Изглежда много яко, между другото. Тук да. Просто копира... И двете. Да. О-хо-хо-хо-хо! Влизаме по кабела. Каква е тази пералня, боже мой! Тук ще ти се отключат пъзелите, внимай. Къде трябва ходя? На терасата. Това е по същия начин. Каквото прави от едната страна, се случва и от другата. Добре, тези са... Не са чак толкова леснички. Така, ще стават все по-трудни. Наляво. Наляво. Надолу. А, не чакай, надолу. Се, надолу, надолу, какво ти говори? Надолу, надолу, нагоре. А, после на... Ясно. Да, горе. Още, още, завивай. Чакай са. А, нагоре. Оп, оп, спираш готово. И нагоре. А, така. Ммм, яка форма. Така, ще гледам това. Тук те съветвам оп. Да гледаш повече от лявата, дясната страна. Чакай, гледам, гледам, гледам аз. Горе. Така. Разширяваш и сливаш и готово. Тези формички са толкова яки. Ай, чакай, тук са 4? Не, не са, пак са 2. О, човек, това изглежда отвратително. Мале, завива ми се свят. Не мога. Нагоре. Не е толкова зле. Така. Хоп. Пак нагоре и направих го. И сега пак го направи. То падна. То нямаше значение май, да, да, да. Мога ли да скочи тук? Не. Не дей. Не мисля, че можеш, но не дей. Така, виждаш тия каманяците във водата? Казват се камъни. Каманяци.
Ти нали си от село? Не съм от село. Добре, от Дупница си. Град село. Кой го казва? Софиянеца. От най-голямото село. Поне е голямо село, не е малко. Добре, давай сега, какво за тия камъни? Някакъв маняци за по-нататъка ще ти трябват, само от сега ти подсещам, защото после няма да ти подскажа, искам да се сетиш сам. Айде, махай се от тука. Чакай да ги обдирам хубаво. Идваме насам, сега това си е само едно и... А, не едно. What? Ето така. Така... Опала. Виждаш го. Трябваше да завиеш и в центъра да отидеш. Така, завивам. Още. Още. Готово. А, така. Хопала. И тази пералня скоро ще заработи. Няма да сработи. Е, защо? Право напред! Базикам те, няма право напред. Така. Право, тук нещо се спря. Секунда. Не, върни. Чакай. Зави. И тук трябваше да завия. Да. Готово. Тук се изкривяват леко и става по-неприятно за гледане, не за правене. Хоп. Така, тук трябва да завия на тази страна, нагоре и готово. А, какво е това нещо? Защо е толкова счупено? За да ти е неприятно. То ми е неприятно само като ти слушам гласа. Добре, чао. Така, не, стой тук, помагай ми. Ох, това е като супол! Ужас, направих го. Изи пизи. Сега светна нещо, чакай натам. Махам се от тук, нали? Да бе, разкарай се. Един съвет. Не го прави още това, отивай нагоре. Назад се обърни, не го прави това още. Накъде? Обърни се, отиди в горичката с тия бурените. Това са красиви дървета, бурени. Това е чист бурен. Добре. Тук трябва да направим дърво, нали? Не, тук трябва да научиш. Това е частта за запомняне. А, чакай бе, сега го схванах, чак. Виждаш ли ябълката на дървото, бе? Отзад. О, да! Как сега го схванах, аз го научиквах заедно с един приятел, човек го минахме заедно, за да го направим. Ето, светна! Ех, колко сте зле вие! Виж как се сетих. Кой ще гледа към тия буреняци, бе? Застани хубаво, за да виждаш. А не, пак трябва странично. Не. Това е второто отляво. Да. Така, е, колко е лесно. Айде, върши ли се да направиш предишното пак? Е, това беше, защо го касна? А това си работи. Това си работи, но трябва да го направиш пак, за да се рестартира. Ех. Така, заредихме го. Това е 1, 2, 3, 4, 5, 6 на седмото. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ето тук трябва да бъде. И зави на горното напред, май. Така. Ето стана този път. Как стана? Нищо не е станало, стой. Не го направи. А, стана! Казах ти. А сега на къде караме? Гледай по-добър. Така, караме по това и стигаме ето тук. Чакай, ама тоя корен... Какво прави на тук? Защо е така разбъркано това дърво? За да ти пречи. Ох, объркваме! Това е счупено тук! Това брои ли се? Май се брои. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Брой го от дясно наляво. 1, 2, 3, 4, 5-то. 5-то. 1, 2, 3, 4, 5-то. Ей, това тук. Точно а, да видим. Рип, връщи се на предишното. Служи го на съседния, на шестия конго служи. Не на другия, а та. Тоя. Другия. Тоя. Да. Рип. Аааа, тъпа ябълка. Прой да го погледнеш отзад дървото, може би. Обърни. Сериозно ли? Не! Василе, то ти го показва на екрана. Защо? Как го обърка? Внимателно това да не го прецакаш. А, успяхме да направи нещо елементарно.
Да ти изсъхне сливицата. Нагоре. Не на това. Върни назад. Върни бе, тюфлек. Върни. Нагоре. А, така. И сега цепиш направо. Не на това направо, на другото направо. Така. Не това бе, това го направи току-що и на стена. А, така. Не, че... Знаеш какво мисля, че не е това, ама карай. Ама сега сериозно, просто погледни къде е шибаната ябълка. Това правя! Значи, пада се на левия клон. Това първия не го... Знаеш ли къде е? Знаеш ли къде е? Абе, чакай. Ей тука, ей тука, ей тука е. Айде! Да, точно, точно, точно. Така, идваме насам. Това е последното. И последното. Е, това е на същото място, само че от вътрешната страна. Да, точно. Ето така. Опа, чакай, спуснах го без искам. Мисля, че не е така, ама то... What? Загубиш пак по-хул. Е, това е? Чакай, върнаме сега. Виж сега. Напри абсолютно същото, само че зави накрая. А, защото е обърнато. Това тук. Yes! Много си зле, кълна ти се. Има нали беше последно бе, какво стана? Добре, забравих, че има още едно. Тук няма ябълка. А какво правим тук са? Къде да знам? Не научкваш. А, не! Може би и фид... А, слънцето! Какво слънце бе? Чакай, чакай, отиди оттам. Отиди оттам откъде беше. Виж, слънцето става като ябълка. Служи го върху щупения клон от дясната страна. Къде вижда слънце бе, човек? Това е облак. Абе, да. Добре, на моя екран ми изглежда да е слънце. Ето е слънце бе. И го служи са на дупката. Чакай, според мен трябва да видим там, където не отговаря на дървото. Знам, мисля, че знам кое. Отиди, отиди на компютърчето. Стой! Знам кое, почти съм сигурен. Така, айде да видим почти сигурния. Надясно. Да. Нагоре. На, върни. На, да, така. Сега завиваш тука. Не, на там, на, върни назад и зави надясно. Така. И сега на... И сега наляво. Гледайте провала на провалите. What? Окей. Това нямам идея откъде го измъдрил, ма добре. Брат, по този начин трябва да мислиш нататък в играта и невъзможно, ако не мислиш така. Ти не трябва да мислиш логически, ти трябва да мислиш ако си тъп на рвата, какво ще направиш. Не се шегувам. Добре, че си тъп. Не, добре, че съм интелигентен да те подсетя какво да направиш. Тука няма нищо, свърши с този пъзъл за сега. Сега, върни се пак на островчето. Сега да отида на там. Да, и отиди на портата и направи там пъзълчето. Така, тук трябва да убера точките, нали? Ага. Айде беше вебс. Така... Готово. Да, изтървах го. По-бързо. Чакай, не ми стига мишката. Отворих първата порта. Така, сега трябва да събера точките. Ето така. Защо си спомням, че при мене беше това от... Това е отвратително. Виж точката долу. Виждам. Чакай. Не се ли сещаш, че може би трябваше да се върнеш после за нея? Стой... Как го... много ме мъчи. Това много ме мъчише мене. Не, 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 не грешко правиш. Нали си ушки мумен бе, какво направи? А, не! Върни. А, ето, така, сега закривай. Сега събирай тази точка. Минавай така. Така, са отивай на... ОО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 О! А, сега какво правим тук вече, не знам. Дърпаме... Спираме тази... Тази... Направ път си. Браво бе, мина го от първия път. ООООООО, колко съм добър! Това го минах от третия. Тук те признах. Ще ти вързвам. Ала, продължай сега. Така. Това е изи. Опалянка, изи пизи. Хора, до тук ще приключваме с днешният клип. Надявам се играта да ви е харесала. Ако искате още от тези пъзълчета, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!